Здравейте, въобще, аз съм Random Gamer и завършвам се. Да, и така, се извинявам, че не качвам много време клипове. Това е защото съм на училище и да. Сега такова. Нещо като channel update ще бъде това, защото ще кажа доста нови неща, които ще се случат върху канала. Първо, ново интро. Да, в момента работя върху него. Не работя. Сега след един час ще намеря един темплейт, ще го направя. Даже съм намерил, съм трябва да го направя. Много яко. Второ, такова. Възможно е да правя анимации в Blender. Сега ще ви покажа една, която са. Това беше само тест, но нали, за първи път ми беше таковата. Нали, първи път. Сега ще... На Blender, нали, тя е програма, която трудно може да се разбират анимациите. Да. Не е една от най-лошите анимации, но първи път, както казах. Така, трето, нови серии ще има. Ще правя епизоди, ще се казва Mysterious Survival. Ще правя епизоди на Take It, може би, на Volts. Да, Volts е нещо като Take It, но много по-различно и по-трудно, може да се каже. Тако, о май год, какво стана? Компютър. Така. Нещо стана тук. Окей. Да. Нещо друго. Имаше нещо друго, спомням си. Да, Survival Games. Също ще разглеждам модове. Survival Games ще правят. Намерих един много як сървър, който няма много хора, защото нали, обикновено като има много хора, ти не може даже да се включиш някаква арена, защото вече точно арената свършва и една стотна точно преди да кликнеш десен бутон и вече арената е пълна, така че да. Снапшотове също ще правя ревюта. Даже съм направил един клип за снапшот. И може да се каже, че е това всичко. Epicraft, това е за бъдещето. Това е нещо като private сервер ще бъде. Така. Мисля, че е това. Да. Окей. Това беше от мене и довиждане.